През 2007 година се случват две важни събития. България става член на Европейския съюз и фонда НЕВЕК започва своята дейност като проект на 7 съмишленици. Днес, 7 години по-късно, в НЕВЕК знаем, че единственият успех, който си заслужава да мерим, е бъдещия, защото изминалите 7 години ни дават сигурност в това. New Europe Venture Equity е фонд за инвестиции на рисков капитал. Компаниите от портфейла на НЕВЕК са базирани в Централна и Източна Европа и предоставят иновативни продукти и услуги на клиенти в цял свят. НЕВЕК е един от първите инвестиционни фондове и има най-големия екип в инвестициите в рисков капитал в региона. Чрез международната си мрежа НЕВЕК трансформира стартиращите бизнеси, в които инвестира, в глобални компании. Според прогнозата на Economist за мегапромените на Земята през следващите 50 години, тези, които вникнат в смисъла на тези промени, ще са готови да инвестират най-правилно в бъдещето. Технологиите се разпространяват изключително бързо. Помислете за интернет, мобилните телефони и количеството информация, които са побрани в компютрите и се разпространяват чрез социални мрежи като Facebook и Twitter. Има голяма вероятност светът през 2050 година да бъде по-богат, по-здрав, по-свързан, по-устойчив, по-продуктивен, по-иновативен, по-добре образован, с по-малко неравенства между бедни и богати, мъже и жени и с повече възможности за милиарди хора. Новите технологии ще помогнат. Някой от тях е все още трудно да си представим. Други вече придобиват вид. Производството може да бъде революционизирано от добавъчни техники и триизмерно принтиране, което ще превърне в рутина производството на части за кола в домашни условия. Вероятно ще видим медицински чудеса, идващи от лекарства с генетично насочване, ваксини, които не се нуждаят от специална среда, за да бъдат транспортирани, и стволови клетки, от които ще отглеждаме нови тъкани. Биологията и роботиката могат да се обединят, за да направят раздвижването на парализирани крайници възможно. С основаният през 2011 година на втори фонд НЕВЕК-2, основен инвеститор в който е Европейския инвестиционен фонд, ние ще развиваме няколко ключови сектора, където вярваме, че продуктовите иновации и нови бизнес модели ще променят в основа цели индустрии. Мобилна електронна търговия, интернет инфраструктура и клауд технологии, биг дата менеджмент и високи технологии в здравеопазването. So NEVEK has been one of the first investment funds in Bulgaria. I think they started their project a bit more than 10 years ago. And in this regard, they deserve a lot of credit because they are one of the first who arrived in Bulgaria by enabling some very key companies to grow. And they really showed the path of private funding in the country. Subsequently, some other funds came into the picture. But I have to give them the credit of they've been the first in the country, and as the first one, they both mostly collected the success and the difficulty of being the first in the market. И НЕВЕК и венчър акселераторите имат ключова роля в предприемаческата среда в България, защото има огромна нужда за един млад предприемач особено да валидира своя подход. Има нужда да покаже, че на него може да му се довери един инвеститор. НЕВЕК и венчър акселераторите имат изключително отговорната задача да катализират и да изграждат иновативния дух в страната ни. One of the things that you invest where people are good at, and the Bulgarians, a lot of the young people are very good in technology, in computers, in computer programming, in communications, and so if you are going to invest here, I think, and that's where you're seeing a lot of U.S. companies investing in these areas that take advantage of this very energetic workforce here, the well-educated ones that really, want to make a better life for themselves and have very, very good skills, particularly in the math and sciences. So we think, that's the place where you can really make money here in Bulgaria. Можем спокойно да кажем, че предприемачеството е ракетата носител на високите технологии в България. България ще бъде лидер в Европа, що се отнася до софтуерно производство. И то не само в аутсорсинг частта му, но и в това да се изграждат нови продукти с висока добавена стойност. Нашето основно умение е да идентифицираме инженерния потенциал в региона и да го съчетаваме с доказани методи на управление на навлизането на пазара, което води след себе си изключителна възвръщаемост за нашите инвеститори.
Като предприемачи с опит, ние се възползваме от предизвикателствата пред стартиращата компания, вдъхновени екипи, нови продукти и възможността да задоволяваш нуждите на нови пазари. Ние сме отдадени на това да подкрепяме изключителни предприемачи да изградят истински глобални компании.